Здравейте! Аз съм Стан и понякога се питам какво би ни казала природата, ако можеше да говори. Или да пише. Дали би ни оставила гневен коментар или по-скоро писмо в бутилка, което вълните да избутат до бреговете, които така обичаме. Нека си представим второто. Постоянно слушам как хората се оплакват, че природата ни става все по-замърсена и ресурсите се изчерпват и затова винаги е виновен някой друг. Когато просто попитам някой, добре, ти какво направиш да помогнеш на природата? Почистил ли си някога парка, засявал ли си дърво, дори събираш ли буклук си разделно? В почти всички случаи отговорът е, че една птичка пролет не прави, което е доста подобен отговор. Навярно сте чували за разделното събиране на отпадъци от тези интересни цветни контейнери, които все по-често монтират в кварталите ни. Наскоро се запознах с кампанията на Екопак, която цели да информира всички нас, че системата за разделно събиране действително работи и тогава си казах, че е много жалко младото поколение да не е наясно с това нещо. И тъй като имам възможността да достигна до голяма част от вас, си казах, че това, което ще ви кажа днес е много по-важно и нужно за нас и един ден за нашите деца, отколкото нещо забавно, на което малко ще се посмеем. Погледнете това дърво. Много хора биха го приели само като източник на кислород, което е пряко свързано с нас, но то също така е и дом на семейство птици, източник на храна за редица насекоми. Не ме карайте се разрода, защото най-много да ме налазят листни въшки. Ако събирате отпадъците си отделно, вие неизменно ще помогнете на това дърво да не бъде отсечено и да бъде превърнато в тетрадка, клечки за зъби или туалетна хартия. Видяхме това дърво, което е една малка екосистема. Сега си представете още 580 000 такива дървета. Точно толкова дървета са спасени от изсичане за една година, благодарение на отпадъците, които Екопак са събрали и рециклирали. Близо 87 000 тона. Сега има смисъл, нали? И тъй като всичко около нас е ресурс, нека да видим реално каква е стойността за природата на тези отпадъци, които можем да рециклираме. Рециклирането на едно алуминиево кенче се равнява на 4 часа осветление с една и такава кружка. Рециклирането пък на една стъклена бутилка се равнява на спестена енергия около 20 минути игра на компютър. Знам още интересни факти, като например, че един тон рециклирана хартия спасява точно 13 дървета. Така че виждате, че има смисъл. Идеята на рециклирането не е само, че ние сме отговорни за опазването на околната среда, но и че от нас зависи да запазим ресурсите, които ще останат за нашите деца. Имаме система, която работи с над 50 завода за рециклиране и сега ще ме питате, добре де, кой плаща за всичките екстри? Ами, истината е, че ние вече сме си платили. На всяка опаковка, която си купуваме, било солеците в междучасието или сокчето, има такса, която е включена в цената. Да, дори на сокчето 10 стотинки. Тоест, ние вече сме го платили и изхвърляйки опаковката в контейнера за битова смет, там където всички боклуци са смесени, ние си хвърляме парите на вятъра. Няма смисъл. Дали се изисква нещо по-специално за да събираме разделно? Ами, ако сте по-големи меракли, можете да си направите отделни контейнерчета, в които да сортирате отпадъците по вид, но ако сте като мен, може просто да ги събирате в отделни чували за смет. Така че няма оправдание за мързеливия. Хубаво е само да бъдат изплакнати. Смисъл такъв, преди да хвърлите буркана с лютиница, го изплакнете, а също така може да го дадете и на баба ви да ви направи в него зимнина. Това пак си е домашно рециклиране. Как да видим реално, че системата работи ли? Има няколко варианта. Единият е да се скрием и да гледаме как цветните контейнери се извозват отделно в различни дни, но това честно казано е доста дълго и скучно занимание. Другият вариант е просто да се огледаме около нас. Ето това, например, е тефтер, който е направен изцяло от рециклирана хартия. Тоест, листовете тук е много вероятно да са били от тетрадката на някой първолак. Това пък е бутилка, която също е направена от рециклирана пластмаса, както и частите на този химикал. Има много начини в интернет, които показват как вкъщи можем да рециклираме дадени продукти и от тях да си направим нови, като например органайзер от кутията за зърнена закуска, но от тук системата го прави за нас. Може да видите тук видеото в канала на Стефи, която също подкрепя кампанията, а повече информация относно разделното събиране на отпадъци и рециклирането ще оставя в полето с информация, където може да се запознаете с дейността на Екопак и това как вие може да бъдете полезни. Да, нали си спомните за писмото в бутилка, което намерих по-рано? Какво според вас би ни казала майката природа, ако можеш? Тя ни дава изобилие, подслон и живот, а наш единствен дълг е само да сме отговорни към нея. Разделното събиране на отпадъци е един от многото начини да го направим. Има смисъл и зависи от нас.